Здравейте и добре дошли в видеоуроците на LanguageBox за ниво Elementary. Ето е и темата на урока. Relationships – Family Tree. В първа част на този урок говорихме за нашето семейство. Спомняте си, че ставаше въпрос за Патрик и неговите роднини. Във втора част на урока днес ще разгледаме някои граматически структури. Днес ще говорим за различни видове местоимения и начини за изразяване на притежание. Нека най-напред започнем с притежанието. Да погледнем глаголите, които се появяват най-отгоре, а именно have got и has got. И двата превеждаме като имам. По значение те не се различават от глагола have и неговата друга форма – has. Могат да бъдат използвани като синоними. Ето тук долу са посочени кратките форми на глаголите have got и has got. Освен с помощта на пълнозначен глагол, като have или have got, притежание на английски можем да изразим и с помощта на апостроф и буква S. Те се поставят на края на име или съществително. Когато съществителното име, което използваме, е в единствено число, накрая използваме единствено апостроф и буква S. Когато обаче съществителното име се появява в множествено число, поставяме единствено апостроф накрая. Това е така, защото най-стандартният начин, обикновеният начин за изразяване на множествено число на английски е с помощта точно на тази буква S, която поставяме на края на съществителното. Нека сега разгледаме и някои от основните видове местоимения. В колонката вдясно са показани така наречените subject pronouns и съответните object pronouns. И двете групи местоимения са лични местоимения. Тези вляво използваме в ролята на подлог, subject, докато другите в ролята на допълнение в изречението, object. Нека ги произнесем заедно. I, аз. You, ти или вие. He, той. She, тя. It, то. We, ние. They, те. И съответните лични местоимения в ролята на допълнение. Me, мен, на мен. You – теб, на теб, или вас, на вас, за множествено число. Him – него, на него. Her – нея, на нея. It – него, на него. Us – нас, на нас. Them – тях, на тях. Нека разгледаме няколко примера, в които участват местоимения както от едната, така и от другата група. Те ще ни помогнат да направим разликата между тях. I am happy. Аз съм щастлив. I – аз. Give me the book. Дай ми книгата. Me – мен, на мен. She runs fast. Тя тича бързо. She – тя. Give her the money. Дай и парите. Her – нея, на нея.
He lives in Long Beach. Той живее в Long Beach. He, той. Julia lives close to him. Julia живее близо до него. Him, него, на него. We are in class. Ние сме в час. We, ние. They look at us. Те ни гледат. Us, нас, на нас. You are very good. Ти си много добър. Или вие сте много добри. За единствено и множествено число. You, ти или вие. Thank you. Благодаря ти. Благодаря ви. You. Теб, на теб. За единствено число. Или вас, на вас. За множествено. И последната двойка примери. They work at the college. Те работят в колежа. They. Те. Invite them. Покани ги. Them. Тях. На тях. Забелязваме, че местоименията в изреченията вляво се появяват в началото. Това са тези, които играят ролята на подлог. Subject pronouns. Останалите от примерите вдясно се появяват по-скоро в средата. Забелязваме, че ги намираме най-често след глагола. Те играят ролята на допълнение. Object pronouns. Нека сега разгледаме и последната група местоимения, а именно на английски demonstratives – показателни. Представители на тази група тук са this и that. This бихме превели като това, that по-скоро като онова. И двете показателни местоимения използваме с съществителни в единствено число. Разликата е в това, че this използваме, когато става въпрос за нещо близо до нас, а that, когато говорим за нещо, което е по-отдалечено. Например, what is this? Какво е това? Pointing to something held in the speaker's hand or near the speaker. Когато говорим за нещо близо до нас. What is this? A pencil. Молив. За разлика от what is that? Какво е онова? Pointing to something at a distance. Когато посочваме към нещо на по-голямо разстояние. Нека погледнем и примерът под снимката с израз, който се появи в текста за Патрик. Always hang out with positive people. Винаги бъдете сред позитивни хора. Hang out. В по-разговорен вариант. Мутая се, шляя се с някой. Нека сега се върнем към граматическите упражнения.